Топла грижа. Стихове Станислав Марашки, музика Ангел Добрев, пее великият Васил Попов. Поети, журналисти, синдикати отклели не за топлото тръбят. Било им скъпо впускат се в дебати, а лошото излишно се боят. Ще зъзна ден, ще зъзна два, но ето от мраза ще ги хване грип горещ. И той ще ги завтриса, че кашлето от нас температура ще е пещ. Ще стане топло като спарно, ще лъха на семейство и уют. Бедняците ще поминуват харно, и то заради кучешкия студ. Ще стане топло като спарно, ще лоха на семейство и уют. Бедняците ще поминуват харно, и то заради кучешкия студ. Защо тогава да се вземат мерки за този отоплителен сезон? Да си седят цените кожодерки за парно, ток и въглища на тон. Безмислена е тази авантюра, че ни да свалям да се гърча клет, да вдихнат бедните температура. Това е моят пръв приоритет. Да, да, това е моят пръв приоритет. Човек не бива да страда в два случая. Когато все още може да поправи онова, което е сторил, и втория път, случай, когато вече нищо не може да се поправи. Е, разбира се, по-леко е да страдаш заедно с другите, но още по-леко е, ако страдат само другите.